Ай, почваме да записваме. Ей, Викторчо, Варна. Втора квалификация за Варна. Ай, Варна, Марна. Варна. Майка Варна. Така. Въжето, лоста. Добре. Ролера е свързан с екрана. Добре. Ами, завърти се настрани, брат. Вземи дъмбелите и настрани. В смисъл, така остави си въжето, просто ги завърти настрани и е така работи. Мини една крачка за тях и... Да пускаме ли времето и тука? А? Не знам. Просто трябва да знам кога се върши. Аз чека. Готов си? Добре, ай пускам. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ай, ти си хващай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Браво, 45 секунди. Ай, почвай ги. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Хубаво гледай да минава брадата. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Добре. Минута и 15. 40 си до тука. Няма смисъл да се убиваме ръцете. Дай ги до 60, ей, си е толкова. 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 49 до тука. 50, 51, 52, 53, 54. 40 секунди имаш още. 55, 56, 57, 58, 59, 60. 30 секунди има още. Да, изчакай сега. 20 секунди имаш. Даже можеш чак. 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70. Ай, пускай се. 5 секунди има. Не дай прекуриш. Добре. 3 минути. Сега остават 2 минути. Нулирай само гребния тренажер. Цъкни Just Roll. Добре. Има време, спокойно. Опитай се виж да си разтегнеш предмишниците сега долу на земята. Така. Почивай си. Така. Мачкай ги също горе, като отидеш на това. На рига. Ето отгоре се размачкай, брат, също. На рига. Нищо не ме Ей! Симсе набиране направи, вика невероятно. Симсе набиране?
Колко е? Трябваше да направя ще 3 да съм по-дело. Давай сега тази част е по-важна на тебе. Това срещу това ли трябва? Да. 50 секунди имаш. Тридесет секунди, брат. Мале, сети направо. Не, сход си на въже. 100 единични имаш. 15 секунди, ай приготвяй се. Зад въжето трябва да почнеш. Зад въжето. 5, 4, 3, 2, 1, ти си. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Стига, стоп. Стига. Стига. Да. Браво, супер темпо. Айде 5 калории останаха, супер си. Силни загребвания, акцента да ти е на силното загребване. Браво. Така. Браво. Ай, 2 калории, тук може да отпуснеш леко и направо като слезнеш да почнеш с въжето. Ай, слизай. Браво. Супер си. Ай, хващаш въжето. Ай. Още едно. 10. Сила. Ай. Ай, брадър, ако можеш да го направиш същото темпо, чакай само малко. Ай, давай.
9 минути до тук са минали общо. Браво, Вики! 15 калории останаха. Е това темпо, ако можеш да задържиш, супер. Супер си! Пет калории. Направи по същия начин последните две, леко може да ги отпуснеш, да можеш да слезеш и направо да хванеш въжето. Така и още една. Супер. Не излизай преди да е станала. Това е. Ай сега се опитай веднага да хванеш въжето и да почнеш да скачаш. После си го стартираш. 10. Рестартирай само екрана. Момче. Давай. Седем и 25 си до тука. Супер си. Браво! Браво, Вики! 15 калории. 8 и 10 си до тука. 10 калории не останаха. Ако имаш възможност, натисни колкото можеш тука. Браво! Това е. Браво! 5 калории остават. 8 и 30. Браво! Браво, браво! Давай, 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 давай. Така. Стоп. Добре. 8 и 44. В началото ги показвам. Да ги покажа ли пак?